В началото те се събраха, за да се разбият. Повториха отново. И още по-мощно. В ролите Копача, Багера, Шивачът, Зла-Мундата, Циганина, със специалното участие на рускините Аде Секса и Легена. Една история за пиячката, още от същото. Тази пролет повече екшен. Една истинска любовна история. И не чак толкова. Без сексуални намеци. Гледайте филма Пешо, очаквай ме! В кината от 21 април.